Модерната апаратура в онкоцентъра на Стара Загора позволява облъчване на туморите в човешкото тяло без да се нарушава функцията на органите. По този начин ще се постигне по-добро качество на живот на болните, по-добра поносимост към лечението и по-голяма преживяемост, поясни доктор Петър Черенгиров. Центърът кандидатства през Здравната каста и е получи одобрение за финансиране по две нови пътеки за високотехнологично лечение. През специално обучение преминават и медиците, които работят там. За година през новото отделение ще преминат около 220 пациенти, като броят им по-етапно ще се увеличава. Новото отделение получи лечение към центъра, изградено със средства по оперативна програма регионално развитие на стоеност 6 милиона и 600 хиляди лева. От тях 277 хиляди лева са собствен принос на община Стара Загора. Отделението обаче ще обслужва пациенти от 4 области Стара Загора, Сливен, Хасково и Кърджали. С мултимодалния линейен ускорител, който е един от най-съвременните високотехнологични уреди за лъчелечение, лечение, през първите 4 години след въвеждането му ще бъдат лекувани 2160 pacijenti poveč